Кен, следващи раз и е стресет, поэтому взими първи паук. Но затем. Рокси! Gott schütze den Kaiser! Feuer frei! Haltet diese Position! Ходом. За да направите линия ляво от мен, сега ще ви обясня. Когато кажа линия ляво от мен, светли застава точно от ляво от мен. Да, ляво от мен. Бързо застани, светли. Хайсо застава зад светли. Зади светли. Хайсо, тут. Быстро. Да. Тут. Следващия Витя. Тут. Следващия бам. Тут. И така. Давай, правете. Единия отива в първа линия, следващия отива за втора, следващия първа, следващия втора, следващия първа, следващия втора. Auf geht's, Kameraden! Schlag sie! Hurra! Просто застани до тях, съзнаме. Стой там. Един така. Надясно. Ходом марш. Динко, ходом. Стоп. Ляво. Да. Първа линия, прицели се отясно, отясно идват. Вражеска линия отясно. Дясно, там, стреляем там. Агон. Втора линия, прицели се. Огън. Гот шутсен кайзер! О, по-ахния. Кръгом. Кръгом. Напред. Марш. Стоп. Напредване по врага. Марш. На щик. Auf geht's, Kameraden! Gott schütze den Kaiser! Zigzag! Gott schütze den Kaiser! Gott schütze den Kaiser! Николай, за тебе. Внимавай, Николай. Бягай. С
Следващия път, каза ли на ще тръгвате първи? Вие. Командващите седи по принцип на